Така, сега ще направим едно сравнение на Smart Control юнита, как работи в сравнение с стандартна пушка. Ще ползваме две пушки с еднакви пружини, еднакви мотори, даже това е с малко по-силен мотор, защото е Gin Kong, това е стара версия на AK. Така, като ще видим каква е разликата. Първо ще поставим една 9,6 волтова батерия на стандартно изпълнение. И ето единична. Какво става, ако тапнем бързо спусък? Ето, готовото къде е. Ето, дойде още по-назад. Ето. Тоест, ако се опитаме да правим бързи последователни стрели, ето какво се получи. Натиснах два пъти бързо спуска и два пъти само до готовото. Това е най-бързото, което може да се прави на единична. На автоматична много често буталото остава в крайно задно положение. Ето, даже в момента буталото е частично натегнато. Сега ще включим тази батерия и ще сложим с абсолютно същата батерия вече на системата с Smart Control Unit. Какво става на единична? Само докосвам спусъка и веднага искам да стрелям бързо. Автоматично винаги отпусната. Сега ще направим също сравнение с литиево-полимерна батерия. Слагаме отново на стандартна пушка. Усеща се, че вече е по-бърза реакцията. Ето, пак при бързо натискане на спусъка може да не се възпроизведе изстрел. Ето, след изстрел буталото остава натегнато. Същата батерия. Тук изстрел идва почти мигновено. Общо взето се едно с газ блowback, толкова бързо се случват нещата. Автоматично. Пак единично. Просто едно докосване на спусъка.